Здравейте, хора. Значи, който ме помни, може да ме помнат от Анди Студио Вога, който избухна с колко 180 хиляди вилърът, не знам, и 3000 абонат събрах. Което не съм страшно и благодаря. Изявах, естествено изявах страшен хейт от коментарите. Но, не ме интересуваше особено. Но, това не е частта от видеото, което трябва да говоря. Частта от видеото, за което съм пуснал изцяло това видео да направя, че не очаквах дни се на това да го пусна и да записвам самото нещо. Но, ето че го правя. И това е апдейт, че мисля да се върна към YouTube. Но този път по-пораснал, по-свестен, не мисля само за Анди и Дани Студио, но Анди Студио пак са най-добрите, смисъл, няма по-добри ютубери от тях, но това няма значение в момента. Правя това видео, че кажа, че ще почвам пак, нали, което наистина не го очаквах, просто сега ми скимна и съм решен този път да го направя по-окей, колкото и странно да беше последния път от... Какъв последен път? Той нямал последен път. Последния път бях на 12 и не знаех даже какво пипам на клавиатурата и само штраках като тапанар. Но това няма значение. Мисля просто да почна пак с гейминга. Даже може би не с гейминга, мога да правя... да коментирам някакви неща, да гледам, да реагирам на нещо. Не знам, още го измислям, още мисля идеите. Проблема е, че в момента просто камерата не ми бачка и смисъл щупих я и дава само бял екран. И не мога да я пусна и затова не мога да видя с фейскам и затова може би първите, не знам, някакво видеа, може би 10 видеа ще са без фейскам, но няма значение. И да, като цяло, това видео искам просто да го направя набързо и кратко, за да ви кажа, че мисля отново да се връщам. И ако имате някакви рекомендейшни, дали ще да гледам нещо или просто да имате идея за видеа, може ми пишете в коментарите. Който ме гледа, защото този канал е горе-долу замрял, но който ме гледа, с радост ще погледна коментарите, да видя ако някой нещо е написал. И да, като цяло, мисля това да е видеото, просто бързо и кратко да ви кажа. И би трябвало, може би утре да се пусне видео, ако не се лъжа. Да, би трябвало утре да пусна ново видео на една страшна игра, която видях. Тя още е в демо, но самото демо е около 20-30 минути, тъй че ще е дълъг клипа и надявам се да ви хареса. А до тогава, да сте живи и здрави, хора!